На последното издание на Архинова 2025 година постъпиха много и разнородни проекти, действително от различни места, от чужбина, от хотел на Черноморието до реставрация на джамия в Разград. Като основните критерии, водещите критерии за оценяването на тези проекти бяха всъщност интеграцията, как се интегрира един проект в околната среда, как контактира с средата, с контекста, с историческия контекст. Също така един от основните критерии беше устойчивостта на проекта в всяка една форма, функционална устойчивост, устойчивост във времето, експлоатационна устойчивост като детайли. Друг важен критерий е функционалността, разбира се, на самите сгради, както и естетическата им стойност и презентирането на сградите също. Аз мисля, че презентацията на голяма част от проектите беше на ниво. Има един скок напред в презентацията на проектите. Преди време това беше наистина проблем може би в България. Младите архитекти, не само младите, презентират все по-добре своите проекти. Тази година наистина имаше проекти, които бяха свързани с реставрация на исторически паметници, както джамията в Разград, така и централни хали в София. Сякаш се наблюдава някакъв тренд, наистина една тенденция за все повече такива проекти, макар че бих казал, че това е все още недостатъчно. На фона на целия инвестиционен бум, който се случва в България, тези проекти са все още рядкост. Може би за това толкова им се радвахме на тези два проекта специално, които бяха много добре реализирани. Така че може да се каже, че до голяма степен държавата или общините все още е твърде вяло, твърде слабо е тяхното значение за опазването на културното наследство в България. Действително, ние сменяме ролите си всеки ден, всъщност, понякога без да го усещаме. Нали? Един път сме в ролята на пешеходци, това е един банален пример, нали? Пешеходец или шофьор на автомобил, родител, труженик. Всяка една смяна на ролите е смяна на перспективата, на ъгъла, под който ние гледаме на нещата. И всъщност не трябва да забравяме и да губим емпатията към хората, които са в другата роля. За мен беше чест да бъда поканен като жури на този конкурс на Архинова и разбира се беше чест да спечеля, да бъда един от печелившите. Архинова допринася изключително много за популяризирането на стойностната архитектура в България и тази сцена, която този форум предоставя не само на младите архитекти, въобще на архитектурната общност в България, е нещо прекрасно, тъй като добрата архитектура, тя не е даденост. Добрата архитектура не само в България, но навсякъде е по-скоро изключение. И мисля, че този форум успява много успешно да фокусира добрите примери, да насочи вниманието към тях, общественото внимание, обществения интерес, което е изключително важно, защото за да имаме добра архитектура, не е достатъчно да имаме само добри архитекти. Необходимо е да има добри инвеститори, необходимо е да има добрите условия за създаването на тази архитектура. Под добри условия имам предвид среда, култура, може би също така и образованието е много важно, разбира се, за това. Препоръките ми към Архинова е все така да продължава с предоставянето на тази прекрасна сцена за архитектурата в България и да има все повече участници, които да ни изненадват с вълнуващи проекти. Аз смятам, че за участието във всеки един конкурс се изисква кураж и смелост. Архитектите като творци, разбира се, че имат голямо его, като всеки един творец.
Дали егото е пречка или не, не бих казал. Напротив, по-скоро смелостта е това, което е необходимо, за да участваш в един конкурс, защото във всеки един конкурс има печеливши, има и непечеливши. И това е едно състезание. И едно такова състезание всъщност предизвиква всички, които търсят състезателния елемент в архитектурата. Мисля, че е изключително положително и важно да има конкурси в България, не само конкурси за реализирани сгради, но да се провеждат конкурси за всякакви обекти, особено за обществени такива.